Днес максималните температури са от 14 до 23 градуса, в София 18, а вятърът създаваше усещане за още по-хладно от действителното време. Утре ще остане ветровито, с умерен, временно силен източен вятър. Максималните температури слабо ще се понижат и ще бъдат между 15 и 20 градуса. Облачността ще се увеличава, а до вечерта ще започнат и превалявания, първо в югозападните райони. И в планините облачността ще се увеличава, а в масивите от югозападна България ще завали дъжд, по най-високите части сняг. Вятърът ще е умерен с посока от изток и югоизток, а максималните температури в планинските курорти утре ще бъдат от 4 до 9 градуса.